Сега ще приготвим една хубава попска яхния с малки лукчета. Всичко съм го подготвила, измила и нарязала. Ето лук, морков, чушка и месцето. В тиганчето вече се пържат малките лукчета. Като се задушат и се изпържат добре, ще ги махнем оттам. Лукчетата вече са готови. Махаме ги. После ще ги върнем, разбира се, да доумекнат хубаво, когато другите съставки са сготвени. Добавяме месцето. То е предварително почистено, обезкипено и нарязано на малки парченца. Доста добре се пържи. Въпреки че всичкото това ще отиде после в по-голям съд, но за сега ще седи така. Слагаме малко сол, все пак да го вкусиме. Малко черен пипер. И пак разбъркваме. Чакаме всичко да се запържи много добре, да се изпари водата и чак тогава ще добавяме другите зеленчуци. Вече се вижда колко много вода пусна месото. С качеството на месото, което продават в България вече, това е положението. Ще почакаме да се изпари и месото да се запържи хубаво. Пресипвам го вече в по-голям съд в тенджера, за да е по-лесно за бъркане и за да мога след това да добавя вече ситно нарязано лукче, морковче и чушчица. Не се вижда особено много от парата, но водата вече е извряла. Сега чакаме да се появи и хубав цвят на самите парченца месо. Добавих още малко черно пиперче. Аз го слагам смляно, защото не обичам вкуса на черния пипер и зранцата, като ги схрускам, ми става ужасно гадно. Затова използвам именно смлян черен пипер. И продължаваме да чакаме. Месцето вече е идеално. Даже леко започна да се захваща за дъното, но сега нещата ще се оправят. Слагаме лука, разбъркваме го добре. От влагата на лука дъното ще се отлепи. Ако можете да усетите само какъв аромат се носи. Време е да сложим и морковите и чушчите. Отново разбъркваме. Оставаме да поумекне. Време е да добавим около една супена лъжичка брашно с една супена лъжичка червено пиперче. Разбъркваме бързо. Повече брашно не е необходимо, защото сосът ще стане като каша, а ние не искаме го като сос. Добавяме и вино. Ползвам розе, въпреки че повечето хора го правят с червено. Лично мое предпочитание е да не е червено. Ставяме го на бързичко да се махне алкохола, да остане само вкуса. И доливаме водичка, за да може да се разтвори брашното. Количеството вино, което сложих, е около 100-150 мл и около, може би, 1 литър вода, но ще добавя още, за да може да се задушава. Слагаме и 2 дафинови листчета, откъснати от моето дърво, разбира се, на двора. Когато заври хубаво, ще продължа да доливам водичка. Има и един трик, който много обичам да използвам. В сегашното състояние на яхнията да я захлупя тенджерата и да я сложа в урната, да се готви бавно на ниска температура, но времето ме притиска сега и нямам го просто достатъчно. Затова ще действаме на котлона да става по-бързо. Когато месото умекне хубаво, ще добавим доматено пюре, пак затворено от моята градина. Доматките отгледани, пасирани и стерилизирани. Месцето вече доста умекна. Докато чаках, си нарязах магданошче да ми седи.
добавям доматите. Сега дойде момента да върна и лукчетата, за да могат да се досготвят. В бъркането трябва да бъде внимателно, за да останат цели, а не да се разпаднат. Сега, докато всичко се досготви, ще приготвя един бял ориз за гарнитура на нашата попска яхнийка. Най-прекрасният бял ориз за гарнитура добавям в тенджерка, малка тенджерка, олио. Включвам да загрее добре. Като чакам мазнината за ориза да се загрее, много внимателно разбърквам попската яхния, все пак да не я изгориме в последния момент. Захлупвам я, да си се задушава и след малко ще се върнем на нея. Чакаме ориз. Ето вече се вижда, започва да загрява мазнината. Мазнината е вече достатъчно загрята. Използвам ориз Балдо. За мен лично е най-хубавия ориз. Почти не ми се е случило да стане някакъв проблем с него. Пържиме и бъркаме ориза, докато стане стъклен. Доста бързо се случват нещата по принцип. Вече по-голямата част от ориза е готов. Ще изчакаме още малко. След като е абсолютно готов, добавям сол. Разбърквам набързо. Към една чаша ориз добавям 3 чаши и половина вода. Като първата чаша е студена, изсипвам я цялата. Бъркам. Малко като изври, сипвам следващата, като през повечето време го готвя в по-голямо количество вода. Ето така. Яхнийката, не я забравяме. Внимателно. Пазим лукчетата. Бъркаме и ориз. Време е да добавим втората чаша вода. Добавям и третата чаша вода. Добавям и другата, последната половинка. Много бързо започва да завира, защото е гореща водата вече. Докато изчакаме да поеме ориза всичката вода, предварително включих фурната. Преди малко казах, че няма да го слагам да се готви на бавен огън, но сега яхнията ни вече е абсолютно готова. Слагам капак, внимавам тенджерата да няма пластмасови части. Изключвам и прибирам в предварително затоплената фурна да седи и да изчака да стане оризчето, но да не изстива, а да се задуши и да стане още по-прекрасно. Разбърквам от време на време ориза, разбира се, въпреки че има доста течност, но има опасност и да се захване с дъното, което няма да е много добре. Около 4-5 минутки ще му е необходим на ориза. Като стане готов ориза, да сервираме в дълбока чиния. Мокриме една чашка с вода, пълниме я, притискайки ориз, обръщаме, изтупваме и след което слагаме от другата страна от попската яхнийка. Но това след малко. Сега чакаме оризчето да стане готово и да ви покажа как го завършвам. Проверявам яхнийката, която се чувства много добре вътре във фурната. Няма опасност да загори, просто само се задушава и ще бъде приятно топла при сервиране. На този етап добавям щедра бучка масло. За да може да се разтопи и с остатъчната течност да попадне в самия ориз. Не става мазно, не се притеснявай. Когато водата изври
още малко ще изключа и ще го захлупя. Течността, която вече се задушава, има цвят на бульон, въпреки че бульон няма. Има само вода и масло. Ще намаля малко от котлона, защото течността вече намалява и започва много да пръска. Да не се изгори някой. Сега и вече бъркането става почти постоянно, за да не загори. На този етап от готвенето на ориза приличаш на малко по-рядко ризото, го изключвам и го захлупвам. След около 4-5 минути, махам го от котлона все пак, след около 4-5 минути ще го отворя, ще го разбъркам и след около 10 минути максимум ориза е готов. Ето вижте, той съвсем вече се променя. После ще стане пухкав, не са залепнали зранцата едно за друго. Пилее се. Сега отново го захлупвам и чакаме да се досготви без топлина. Попската яхнийка е във фурната. Кълкочка си. И чака оризчето да стане готово. Нямам търпение, но още не е готово. Оризчето е абсолютно готово. Сега ще намокря чашката. Пълниме с ориз, като добре притискаме. След което обръщаме в чинийката. Слагаме и от кебабчето, всъщност от попската яхнийка. Малко магдановче и сервираме